виждаме, нали? Добре, първи дубъл интервю. Здравейте, казвам се Алекс. Така е мимиката ми, на 22 години съм. Имам по-малка сестра, която също е глуха. Ние сме в семейство, родени в семейство на глухи. Три поколения, нашето семейство е три поколения глухи. Израснал съм в и съм учил в специалното училище в София. След това учих в, и завърших в училище с чуващи деца. В момента съм студент, трети курс. Работя като стажант от една година в застрахователна компания. Например, аз съм израснал, роден съм и съм израснал в абсолютна тишина. Ако бях оглушал на по-късна възраст, щях да мога да кажа какво означава да не чувам. Но за мен това е естествено явление. За мен начинът на комуникация е визуален. Използвам жестове в комуникацията с хората, така че аз не мога да кажа каква е разликата. Ползвах като малък слухов апарат, но създаваше ми известни затруднения, затова го махнах. Но има хора, които биха предпочели да използват слухов апарат, но аз лично не. За мен е важна визуалната комуникация и жестовия език. Обикновено сутрин, когато стана, закусвам, отивам в университета, имам график. В зависимост от това кога са ми лекциите по програма, сутрин или след обяд, съответно ги редувам с работа. Обичам да излизам в планината, обичам да се разхождам, когато имам свободно време. Обичам да се срещам с приятели, с глухи. Обичам да пътувам в Европа, да се срещам отново с глухи приятели. Понякога, дори само за петък, събота и неделя, успявам да намеря време да пътувам. По-голяма част от трудностите са ми свързани с липсата на преводачи. Например, в училище трудно ми беше да разбирам учителите. За съжаление, нямам възможност, не разполагам непрекъснато с преводач, който да ми съдейства. Опитвам се по всякакъв начин писменно да комуникирам или да питам приятели. Ако имах преводач, нали, това нямаше да се случва. Щях да имам повече възможности да се фокусирам върху основната си дейност. По същия начин тези трудности бяха както в училище, така и сега в университета. Хубав въпрос. От 8 годишен участвах в някакъв проект, в който имаше подбор за театрални участия. Режисьора, който тогава участваше в този проект, му е направило впечатление моето участие и затова
След години той отново ме потърси, мен и сестра ми, в негов следващ проект, където отново участвахме и така в следващ проект негов. След 4-5 месечни репетиции сме участвали в куклен театър. Просто има голяма колаборация между този режисьор и мен. Включваме в различни негови дейности, също и в също така и клипове, които е публикувал в YouTube. Да бъдеш палечка е, да, да бъдеш палечка е проекта, в който е участвал. В това представление, което бях да бъдеш палечка, аз имах възможност да играя с чуващи актьори. Тогава имах възможност да наблюдавам тяхната работа, тяхното отношение към работата. Но направи ми впечатление, че когато има разликата е, че например, когато се даде старт на сцената, те веднага започват, а при мен трябва да ми се даде някакъв знак. Също така чуващите актьори биха могли да участват в повече епизоди, там където се използват гласове, докато при нас, нали, това е ограничено, ние се ограничаваме само в сцените с движение. Това, което бих променил е да се опитам да променя мисленето на чуващите, да се опитам да им обясня, че ние можем да правим всички неща, които те правят. Можем да бъдем актьори, можем да бъдем артистични, да не се заблуждават, че глухите не могат да правят нещата, които и те правят. Факт е, че имаме, вече глухи, които започват да се занимават все повече с театър. Липсват ми две неща. Първо, преводач. И второ, глухи хора. Глухи хора, които биха искали да се развиват. Бих искал да вдъхна вяра на глухите, че те могат да се развиват и могат да правят същите неща, каквито правят всички останали. Надявам се, че ще има по-голям брой вече и преводачи в университетите, в социалните дейности, които да ни съдействат. И още нещо му липсва. Това са, например, субтитрите.
от които те имат нужда, за да могат да са в течение на цялата тишина, на цялата информация, която върви в пространството. Това, което няма неща, които биха ме разстроили много. Аз имам семейство, което изключително ме подкрепя. Аз винаги мога с тях, в тях да търся опора. Ако бях в чуващо семейство, може би щях да имам някакви проблеми и моменти, в които да се разстройвам, но за момента нямам такива ситуации, в които да бъда разстроен. Разчитам изцяло на семейството си и на подкрепата му. Бих искал да се обърна към всички глухи, чуващи. Хората са различни. Чуващи или такива с различни видове увреждания. Бихме искали да един към друг да направим крачка, да влезем в комуникация, защото ние живеем на едно място, на земята. И е хубаво да имаме някаква възможност за комуникация, да направим крачка един към друг, да намерим начини за тая крачка. Да не бъдем прекалено затворени.